Аре, приема вече из Доминикана да видим извън този резорт има ли живот. Малко се успахме за дълбините. Ама сме на време, не? Чили се речето. На тип има проблеми, не се е намазал с къпто му козметики. Малко не може време да се гримира. Чичко тръгна с малката сладка. Нараска мешката на думността и сякаш иска да ще по-далече от него. Коя носи. Чичи, трябва сякаш с събудито кучка. И път сме си платили за плуване с делфините, второ пътуване с атрактивен рейс. Возене като Кристофи Лудов е нещо като стана заска в багажника. Не се чувстваме много секи, няма прозорца, това и е отворено. Всичките амигос могат да не тръпнат просто. Малко рейс е рикше. Не, нещо така документи, какво това е спират бата. Те спират. Без документи, страшен проблем. Единствено документ в момента е колко стои няколко $.